Той е само на 14 години. Светислав Николов е млад, амбициозен и не се страхува да се впусне в големите предизвикателства. Пише музика и оркестрира за Врачанската филхармония. За първите си срещи с изкуството разказва така. Аз с нея съм солист още от трети клас. Тогава за първ път така излязох и беше много готино чувството, когато бумне целият оркестър за теб. И така, аз оттам главно се запалих. И свириш на? На акордеон. От пети клас оркестрира за Врачанската филхармония, а година по-късно създава и първата си авторска творба. Първата ми пиеса, която създадох, аз тогава бях шести клас. Това е Духът от гората, така това е първото нещо, което аз написах мое-свое. Иначе всъщност започнах да оркестрирам музика още от пети клас. Първата оркестрация, която направих, тя беше на Карибски пирати, филмовата музика, всички я знаем много добре. И това беше първата оркестрация, която аз направих и дадох на господин Панов, който ме побутна и каза: давай, давай, така е, това е начина, давай, много хубаво става, прекрасно, продължавай, и така се запалих общо взето. И ето. И докато неговите връзници се увличат по рап или поп-фолк, той говори с любов за филмовата и класическа музика, която оркестрира и изпълнява с Врачанската филхармония. Тя е филмова музика, тя е по-така, по-силно изразени чувства, по-атрактивна. Като го слуша, човек си представя някакво движение, си представя нещо. Не е просто класическа музика. Това е доста над класическата музика, като атрактивност, въобще като внимание, привлича вниманието тази музика. Светислав говори за музиката като за нещо страхотно, което го завладява, щом 40 човека зад него започнат общо изпълнение. Вече е спрял да брои оркестрациите си по филмова музика. От пети клас до сега доста. Аз и Карибски пирати имам оркестрация. Имам и странични оркестрации, които не са включени в този концерт. Доста аз оркестрирам. Това ми доставя удоволствие на мен. Светислав Николов ще изнесе концерт заедно с Врачанската филхармония на 13 юли четвъртък. Ще бъдат изпълнени авторски творби и оркестрации на младия музикант под диригентството на Димитър Панов.